И така, край на депутатската коледна ваканция и първо заседание на Народното събрание за тази година. Новият политически сезон ще донесе и нов премиер и нов председател на парламента. Наталия Герджикова е на място и ще ни разкаже повече. Наталия, здравей! Започва първото заседание на Народното събрание след коледната ваканция на депутатите, а с него се дава старт и на разговорите за ротацията в кабинета през март и за регулаторите. Ясно е едно. През март Мария Габриел ще стане премиер, а Николай Денков ще бъде вице-премиер. Заговори се и за втори вице-премиер в властта, това да бъде Асен Василев. Остава отворен въпросът кой ще бъде председател на Народното събрание. Дали ще бъде Никола Минчев, както беше първоначалната уговорка, или Атанасата Насов, който вчера заяви, че и неговото име стои на масата. Що се отнася до регулаторите, 16 са тези, които са с изтекал мандат. Днес изтича и крайният срок за номинации за Конституционния съд, където има две вакантни места. Вчера от Продължаваме промяната Демократична България обявиха официално, че тяхната кандидатура е бившият съдия в Върховния касационен съд Борислав Белазелков. Предстои да стане ясно коя ще бъде номинацията на ГЕРБ СДС. От Възраждане също заявиха, че и те ще имат своя кандидатура. Благодарим ти за тази информация, Наталия Герджикова, част от парламентарния ни екип в момента на терен в Народното събрание, която ще следи всички сюжетни линии по време на първото заседание на депутатите за 2024 година.